Здравейте, приятели! В този видеоурок ще ви представя плъгина Compliance. Той има за цел да управлява съгласието на вашите посетители да получават бисквитки от вашия сайт, както и от трети страни, посредством услуги, които сте интегрирали на сайта. Също така той може да управлява вашия Google Analytics, ако разбира се използвате такъв и най-вече ако сте го превели в GDPR съвместимост. Статия по темата ще има в описанието на видеоурока. Compliance също така може да създаде политика за бисквитки, като тя може да бъде създадена от вас или, както ще видите в този видеоурок, може да бъде автоматично генерирана и вие после да се я преведете посредством Local Translate. Автоматично генерираната бисквитка според мен е законово съобразна, но тъй като аз не съм адвокат, не мога да си позволя да дам категоричен юридически съвет. Обърнете се към юридическо лице, което е запознато с изискването на GDPR. И ако този текст наистина отговаря на целите на регламента и неговите изисквания и съответно пасва на вашия бизнес или на целите на вашия сайт, ако нямате бизнес, тогава го въведете. С тази оговорка, мисля, че може да продължим напред. И отново, само искам да напомня, нищо в този урок не бива да се приема за легален съвет. Това е просто демонстрация как работи плъгин за WordPress за целите на управление на бисквитки. И така, без да губим повече време, плъгинът вече е инсталиран, сега чисто и просто трябва да го активираме. Правим това и виждаме, че получихме ново меню в админ панела на WordPress. То се казва Compliance и съответно в момента трябва да преминем през неговите настройки. Под менютата са Dashboard, което ще инициализира дашборда на самия плъгин или неговата главна страница в админ панела на WordPress. Също може да се случи, ако кликнете просто на място, където се намира курсора на мишката в момента. Wizard ще ви прекара през Wizard-а на самия Compliance, нещо, което най-вероятно в момента ще трябва да се случи. Затова и цифрата 1 детекнате един проблем, който трябва да бъде разрешен. Integrations, начина по който Compliance ще се справи с всички допълнителни интеграции на вашия сайт. Под интеграция тук трябва да се разбират коментари, допълнителни плъгини, които предоставят услуги от трети страни, tracking Google Analytics и така нататък. Генерални настройки на плъгина и следващото подменю. Proof of Consent. Това подменю ви позволява да генерирате PDF, в който се вижда, че сте имали към дадена дата политика за бисквитки и съответно тя е трябвало да бъде приета или отхвърлена от посетителите. Това е с цел, ако някой предявява искове срещу вас, можете да генерирате такъв PDF и да докажете, че към датата Хикс сте имали въведена политика за управление на съгласието за получаване на бисквитки по смисъла на GDPR. Cookie Banner, това подменю ви позволява да редактирате настройките на самия банер, който иска позволението за въвеждане на бисквитки от страна на вашите посетители. И Upgrade to Premium, това ви позволява да закупите премиум версията на Compliance, която дава няколко допълнителни опции, нещо, което в момента няма да разглеждаме, защото ще се спрем само на безплатната версия на плагина. В случая ще кликна на главното меню Compliance и, както и предположихме, трябва да преминем през Wizard-а, който ще настрои Compliance за вашия сайт. Кликвам на Start Wizard и докато зарежда искам да обърна внимание на домена, който използвам. Това не е реален сайт, това е вътрешен виртуален сайт, който е жив само единствено в моята локална мрежа и е създаден току-що за тестови цели, а именно демонстрация на Compliance за целите на видеоурок. Wizard-а се състои от 4 големи групи. Всяка от тях има малко или много под настройки, с изключение на Finish групата. Там просто приключваме работата по настройването на плагина. В първата част от General настройките трябва да изберем политиката
за бисквитки. В случая ще изберем Auto Generated Cookie Policy, но както виждате може да изберете и Custom Cookie Policy, което на теория би трябвало да позволи да създадете ваша политика за бисквитки. Аз обаче на OptiBG съм избрал Auto Generated Cookie Policy, превел съм я чрез Local Translate и местата, които не ми харесват, просто чрез Local Translate съм добавил допълнителни текстове и така все едно съм редактирал предвидения текст за мои цели. Разбира се, не твърдя, че това е възможно най-правилното нещо, но както и да е, това е моят подход. Останалите две въпросчета, които са на тази стъпка, не могат да бъдат променени от безплатната версия, затова ще продължим с Next. Между другото, споменах Local Translate. Както виждате, сайта е на български език, но самия Plugin Compliance в момента не намира превод. Това е защото първо, че Local Translate не е инсталиран. Второ, за последно, докато проверявах, нямаше достатъчно добре създаден превод, който да бъде изтеглен автоматично на български език. На по-късна дата, ако имате Local Translate инсталиран и вече има такъв превод, може би това меню, целият този wizard ще бъде на български език, но на този етап е на английски. В тази следваща стъпка трябва да изберем откъде ще бъдат вашите посетители, т.е. къде целите да имате най-много трафик. Ако разбира се целта ви е Европейския съюз, избирате първата настройка. Поради случая с Brexit вече Обединеното кралство си има своя собствена политика за поверителност, затова е предвидена втората опция. Ако ще таргетирате щатите, изберете третата опция. За целите на този видеоурок ще изберем първата опция за Европейския съюз и преминаваме нататък. Тук трябва да въведем информация за собственика на сайта. Тази информация ще бъде публично достъпна в генерираната политика за бисквитки. Ще видите на края на видеоурока какво се случва. Отваряме на скоба. Ако нямахте политика за поверителност, в случая съм използвал темплейта, който е предвиден в WordPress и такава политика вече има. WordPress от няколко версии насам ви подканя да създадете такава политика и дори е предоставил чернова, която в случая нали аз използвам. Ако нямате обаче, тук щяхте да получите предупреждение, че трябва първо да създадете такава политика и едва след това да продължите с Wizard-а. В случая обаче такава политика има, затова просто въвеждаме нещата, които виждаме на екрана. Въвеждам примерни данни, защото целта е просто да видим какво ще се генерира накрая. Може да изберем някакъв цвят. Нека да изберем червено. И кликваме Next. Тук трябва да проведете скан за детектнати бисквитки. За целта кликваме на бутона Rescan и ще видим какви бисквитки ще открие Local Translate. Извинявам се, не Local Translate, ами Compliance. Това е риска на живото предаване, както се казва. Така, плагинът не откри никакви бисквитки. Това не е точно така. Ще се убедим на малко по-късен етап, че всъщност има бисквитки. Но нека за сега да кликнем на Next. Между другото, този cookie scan е доста точен. Много рядко се случва нещо, което става както в момента. Може би защото работим на примерен тестови сайт. На реален сайт почти винаги ще хване съществуващите бисквитки и ще ви ги покаже. Тук трябва да изберем дали настройваме някакъв тракинг. За целите на този видеоурок ще изберем не. Ако обаче използвате Google Analytics, изберете да. Отговорете на въпроса дали Google Analytics е съвместим. И на малко по-късен етап ще имате възможност да въведете и проследяващия код, чрез който плагинът Compliance ще може да управлява вашият Google Analytics, ако разбира се желаете това. В случай ни избираме не и продължаваме напред.
Тук, както виждаме, някаква бисквитка е била в крайна сметка детектната. Затова ще издадем опция Yes, която е под разбиране. Дали избираме third party услуги? Да, избираме. Защото за целите на този видеоурок съм добавил един клип на OptiBG от YouTube, но от чистия YouTube.com, а не от YouTube No Cookie Domain, който между другото е интегриран на OptiBG с цел да не се сетват бисквитки. Съответно, тук ще имаме бисквитки от YouTube. Ето защо избираме тази отметка. Имаме ли социални бутони или уиджети? В случая на този сайт нямаме. Има ли кукита за реклама? На този сайт в случая няма. Използваме ли WordPress коментари? Да, използваме. И това са коментарите под разбиране. Кликвайки на да, получаваме нов въпрос, т.е. нова опция за настройка, която е желателно да оставим да. По този начин няма да съхраняваме лични данни посредством формата за коментари на WordPress. Винаги, ако се колебаят за дадена стъпка и ако има този въпросителен знак, ето тук, може да кликнете и както виждате, получавате един банер, в който имате допълнителни разяснения. Какво се случва? В случая кликваме на Next. Тук трябва да въведем бисквитките. И ето, понеже избрахме, че използваме YouTube като third party услуга, автоматично имаме добавена YouTube бисквитка. Нека да видим какво е въведено за нея. Това не е функционална бисквитка. Каква е разликата между функционалните и нефункционалните бисквитки? Функционалните са така наречени технически бисквитки. Те по принцип не би трябвало да събират лични данни и чрез тях сайта не може да работи нормално. За справка, всички бисквитки, които самия Compliance ще настрои, се броят за технически и функционални. Не е нужно да бъдат описани, не е нужно да бъдат включени в политиката за бисквитки, но е добра идея това да бъде така, за да може все пак да има ясна информираност какви бисквитки се настройват на посетителите. Независимо, че си говорим за технически бисквитки, които не събират лични данни. В случая обаче YouTube бисквитките, които се настройват в този им вид, събират лични данни и за това е желателно те да бъдат с отметка Add this cookie to the cookie policy, т.е. да бъдат показани в политиката за бисквитки и съответно да не е функционална бисквитка YouTube. Може да промените заглавието на YouTube. Между другото, ако използвате автогенерираната политика за бисквитки, както използваме в този видеоурок, единственото място от генерирания текст, което не подлежи на контрол от Local Translate за превод в последствие, е именно тази секция за описанията на бисквитките. Тоест, малка част от нея може да бъде преведена, но самото съдържание, което можете на всяко едно от тези полета по-надолу да промените сами, е под ваш контрол. И за целите на демонстрацията 30 days ще го направя на 30 дни, за да бъде на български. Когато сме готови, кликваме на Save. Ако случайно тази бисквитка не отговаря на нашите цели, тогава можете да дадете Remove. Ако са открити някакви непознати бисквитки, може да ги репортнете, но в случая нямаше такива. Затова продължаваме нататък. Кликваме на бутона Next. И тук трябва да изберем в кое меню ще се покаже линка към генерираната бисквитка, т.е. към генерираната политика за бисквитки. Аз съм създавал едно футър меню, това е меню в долния край на сайта, затова избирам него и там ще бъде генериран линка. На последната стъпка понякога може да получите грешка, но не бива да се притеснявате, всичко, което сте направили до момента е запазено. Между другото, по всяко едно време може да се върнете на Wizard-а и да достигнете чрез клик, ето, виждате, че курсора на мишката го позволява, към всяка от вече преминалите стъпки. В случая кликваме на Finish и ако всичко е успешно, трябва да видим куки банър настройките. Всичко в случая е успешно и от тук може да променим настройките на куки банъра, който в тази част от настройките на
плъгина винаги ще бъде показан в реално време в долния край. Ето го. Така изглежда по подразбиране. Може да промените цвета му. Може да промените къде се намира. Примерно, ако изберете тази опция, той ще се показва така на главната страница. Може да изплува от тази страна. Може да е центриран. Нека за целта да го оставим като подразбиране, както го видяхме. Може да променяте и неговите текстове, както от тук, защото ще видите по-късно, че къде се използва това поле Settings, така и от Opt-in Settings, тук може да променяте текст. И ето за целите, ако добавя тест, виждате, че в реално време този тест е добавен отдолу. Разбира се, всяка една промена трябва да бъде приложена чрез кликане на бутона Save. В случая ще изтрия това и само единствено ще преведа Read More на прочетете още. И кликваме Save за целите на демонстрацията. Толкова по настройките на този банер, ще ги огледате сами и ще ги приложите както намерите за добре. Сега ще преминем към настройките на самия Compliance. Тук има някои неща, които е хубаво да огледате. Като например колко време ще се запазват бисквитките за управление на съгласието. Т.е. бисквитките на самия Compliance по подразбиране е една година. Можете да променяте още текстове. Тези текстове в случая ще ги видим малко по-късно на генерираната страница за политиката за бисквитки. Можете да експортирате настройки за пренасяне на други сайтове. И в общи линии това е. Всяка една промяна трябва да бъде обозначена с кликване на бутона Save. Въпросният Proof of Consent. Нека в момента да генерираме един. Принципно, към датата на създаване на видео урока има риск, кликайки на Download, да не се генерира Cookie Policy PDF-а, но в случая мисля, че имаме успех, защото той беше генериран успешно. Съдържанието на този PDF отговаря на политиката за бисквитки, която беше настроена и която ще видите малко по-късно. И това е вашето доказателство, ако някой твърди, че към дадената дата, в случая към дата 9 ноември, не сте имали такава политика. Ако този download бутон ви пренасочи към вашия сайт и не можете да изтеглите PDF-а, просто съдържете курсор на мишката. В долния край на браузъра виждате мястото, където трябва да бъде съхранен този PDF. Чисто и просто влезте в настройките на вашия хостинг, достигнете тази директория и PDF-а ще ви очаква там, ако не можете да го изтеглите чрез бутона Download. Това е алтернатива в случай, че се сблъскате с този проблем, но да се надяваме, че той най-вероятно е разрешен, особено след като към днешна дата на този тестови сайт аз успях да ви го демонстрирам. Нека да видим Integrations под менюто. Тук можете да правите допълнителни интеграции с други плагини или други услуги. Тази стъпка малко или много препокрива частта от Wizard, затова имате и това напомнение отгоре. Кликайки на Wizard може да премините през Wizard отново. Няма да го правим в момента. И нека да видим Dashboard. Дашборд казва, че сме настроили сайта на 100% за момента и от тук имате възможност да достъпите някои от настройките. В случая можете дори да експортирате лични данни, да изтривате лични данни. Имате линкове към Compliance Knowledge Base, WordPress форумите и разбира се възможност да закупите и премиум версията на плагина. Нека сега да се върнем на хомпейджа. Тук е въпросния
клип. И виждате, че на него се е появил един мини банер, който казва: кликнете да приемете нашите бисквитки и за да можете да пленете това съдържание. По този начин бисквитките на YouTube би трябвало вече да са блокирани. След малко ще демонстрираме това. Прочетете още, ще ви заведе да прочетете бисквитката, т.е. политиката за бисквитки, която е създадена. А в въпросното меню, което създадах по-рано и което избрахме да има линка към тази политика, то вече е налично. Кликайки на този линк, ние виждаме съдържанието на политиката, данните, които въведохме, информацията за YouTube. Ето въпросите 30 дни, които въведох. При кликане на този бутон се оттегля съгласие и се появява наново бутона и банера, за да може да се избере дали да изберете функционални бисквитки или всички бисквитки. Сега, нещо, което е малко по-сложно. На заглавната страница виждаме в хранилището, че са блокирани и изтрити бисквитките от YouTube. Имаме бисквитки само от този тестови сайт. Ако в момента кликна тук или съответно на тази опция All Cookies, виждам, че банера изчезва, мога да стартирам видеоурока и съм получил бисквитки от YouTube. Ако не искам това да се случи, въпросния сетинг, за който обърна внимание по-рано, той винаги ще бъде тук долу и с позициониране на курсора на мишката може да се променят настройките. В момента, в който се кликне на Settings, все едно сте кликнали на онзи бутон от политиката за бисквитки и сте оттеглили съгласие. Както виждате, бисквитките от YouTube все още са тук, но съдържанието на YouTube не може да бъде пленато и съответно те са блокирани. Ако изберем само функционални бисквитки, нищо не се променя. YouTube бисквитките не са налични. Сега аз ще изтрия бисквитките на YouTube. Ще презаредя и, както виждате, имаме бисквитки само единствено от testsite.log. Защо тези бисквитки не бяха детекнати? Първите две са бисквитки на кампланите, са функционални или технически, останалите също са функционални или технически бисквитки, свързани с работата на WordPress и конкретно за логнат потребител, какъвто в момента съм аз. При нормален достъп, т.е. ако в момента дам изход, ако се върна на самия сайт без да се логвам и съответно ако изтрия всички бисквитки, сега ще презаредя сайта, все едно не съм приемал или отказал политиката, банера се показа, съдържанието на YouTube е блокирано и при натискане на опцията да проверя какви бисквитки има, виждам, че няма никакви бисквитки. Съответно аз мога да отида на примерно ето тази страница, без да се притеснявам, че ще имам каквито и да е бисквитки, защото първо не съм логнат, второ не съм избрал една от двете опции и съответно, понеже не съм избрал тази опция за всички бисквитки, бисквитките на YouTube са блокирани. Кликвам тук или съответно всички бисквитки, получавам съгласие с стойност allow, с други думи позволил съм да имат бисквитки от трети страни и въобще бисквитки като цяло и бисквитките на YouTube са тук. С това този видеоурок приключва, приятели, надявам се да ви е бил от полза. Имам и статия, в която съм представил Compliance. Ще видите линк към нея в описанието на видеоурока. Ще има и линки към видеоурока и статията за работа с LocoTranslate, че желаете да превеждате. Автоматично генерираната политика за бисквитки и въобще самия Compliance. И ако имате въпроси от каквото и да е естество, стигате да бъдат по моите възможности. Може да се обърнете
към страницата за контакт на OptiBG и по един от начините представени там да се свържете с мен. Алтернативно може да оставите вашия коментар под този видеоурок, независимо дали го гледате в YouTube или вграден на optibg.com. Благодаря ви, приятели, и до нови срещи!